Госпожо, как се казвате ви? Мариана се казвам. От Русе сте? От Русе, да. Преглеждал съм ви някога. Да. Открихме, че имате как? Да, камъни в жлъчката. Вие знаете ли? Ами да, знаех. Бях ходила на лекар, имах снимки направени. Искаха ли операция? Да, веднага. Добре. Дадох ви билки? Да, изпих билките. И още на първия ден вечерта започнах да изхвърлям камъните. Много камъни ли излязоха? Да, много и 3 дена. 3 дена излизаха камъни? Да. Даже и след това. И след това са излизали камъни? Да. Вие сте ги видели, естествено? Да, видяла съм ги. Даже ги извадих на бруканчи, да носи ги на личния си лекар, да ми каже дали той са камъните от жлъчката. И той каза да, такива са. Такива са камъни? Да, не можех да се храня. Нищо не можех да ям, защото получавах кризи. И след това започнах да се храня нормално. Да, силите се увеличиха? Да. Чувствахте се по-добре? Да, чувствах се по-добре. Бях ви дала една билка за щитовидната. Да. Вие не сте ети. Така, и сега пак имате камъни. Да, и сега пак имам камъни. Не съм изпила билката. Аз ви обясних, че билката за щитовидна, когато се пие, обмяната на веществата се оправя и организма работи правилно и камъните по-трудно се образуват. Но сега ще ги изкараме пак, нали? Да. Сега вече ги пия и двете. Добре, благодаря ви много. Моля.